Здравейте хора, добре дошли в моя канал по пътя на промяната. Днес е неделя, ден за църква. Аз съм по път към нея и след малко ще ви я покажа. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния хляб дай ни и днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое е царството и силата и славата вовеки. Амин.